връчването на годишните награди на Българската федерация по ушу. Казвам сега добър вечер на господин Стефан Колев, президент на Българската федерация по ушо. Господин Колев, заповядайте при мен. Държите и вие един много важен плик. Отваряйте го направо. Най-добър спортист мъже Марио Петрунов. Марио Петрунов е балкански и републикански шампион и има 1 златно, 4 сребърни и 2 бронзови отличия от републиканското първенство по ушо в Елин Пелин. Спечелил е 1 златен и 1 сребърен медал от балканското ушо първенство в Одрин. Има 1 златен, 4 сребърни и 1 бронзов медал от международното Винг Чун първенство в Фошан. Взел е 2 бронзови отличия, 2 бронзови отличия на световното кунг-фу първенство Амейшан, Китай, и има 3 златни и 1 сребърен медал от балканските отворени ушо игри Бургас. Честито! Искам да поздравя Българската федерация по ушо, да благодаря и на моят треньор и учител Стефан Кунев, без които това нямаше да бъде възможно, и съм щастлив от тази награда, защото тя е резултат от усилията, положени през цялата година. Успешна да е следващата година. Най-добър спортист жени Ивелина Шенкова. Ивелина Шенкова има 1 златен и 4 бронзови отличия от републиканското първенство по ушо в град Елин Пелин, 7 златни медала от световното Винг Чун първенство в Фошан, Китай и 4 златни медала от балканските отворени ушо игри в Бургас. Преди дни тя спечели още 1 златно, 2 сребърни и 1 бронзово отличие на републиканското първенство. Заповядайте. Здравейте! Благодаря на Българската федерация по ушо и респект на всички вас, състезателите тук. Благодаря. И най-добър треньор? Най-добър треньор на Българска федерация по ушо Стефан Кунев. Стефан Кунев, под негово ръководство тази година са спечелени много златни медали и призови отличия от българските състезатели по ушо в международни турнири в Атина, Фошан, Батуми и Бургас. Той е и личен треньор на Марио Петрунов и Ивелина Шенкова. Микрофонът е твой. Ами само искам да благодаря на моите състезатели, без които това нямаше да бъде реалност. Благодаря.